Сметките за ток на бизнеса през юли може да са с до 60% по-високи. От бранша предупреждават, че ако държавата не задейства компенсаторен механизъм, много бизнеси са заплашени от фалит. Ето и как изглеждат цените. Самия месец юли е най-скъпия от началото на годината, със средна цена за периода 1-15 юли от 249 лева и 15 стотинки за мегават час. Средната цена в търговията ден напред от началото на седмицата варира около 300 лева за мегават час. Сравнено с същите дни за миналия месец, увеличението е повече от два пъти. Така за първата половина на юли България е с четвъртата най-висока цена в Евросъюза. Бизнесът поиска компенсации. Фирми обявиха стачна готовност. Разход в производството на Невена. Ако нормалното е, да кажем, около 5-10% да е цената на тока, сега дори ме е страх да предполагам до какъв процент ще стигне цената на тока в един хляб. Казва, че ако не се помисли за компенсации, това ще се отрази на цената на продуктите. Нямаме друга алтернатива. Малки производители сме, общо взето, каквото изкараме, каквото продадем, то се връща обратно в производството за поемане на разходи. Бизнесът алармира, че следващите сметки за ток могат да се окажат непосилни за някои бизнеси. Ресторантьори и хотелиери вече обявиха, че са в стачна готовност. Тези ресторанти, тези хотели, аз не виждам как могат да заплатят тази енергия. Още повече те вече са получили цената за услугата или за стойността на храненето на тези хора. Т.е. те не могат да калкулират допълнително в техните стоки или услуги. Т.е. това трябва да бъде за сметка на предприятията. Колко и дали ще могат да си го позволят, за съжаление, прогнозата не е никак благоприятна. Работодателите поискаха да се задействат механизмите за подпомагане на индустрията. Предстои да се обсъжда дали и как ще става това. Ако бъде въведен компенсаторен механизъм с така предложения праг от 180 лева до края на календарната 2024 година, финансовия ресурс, който ще бъде генериран и е наличен, акумулиран във фонда, ще бъде достатъчен. Депутатите от Енергийната комисия възложиха на Министерския съвет да приеме програма за компенсиране от високите цени на електроенергията. За BTV новините, Леда Цветкова.